Често насилието над деца се случва при затворени врати. Но малтретирането на Габриел Фернандес далеч не беше тайна за учителите и социалните работници. Въпреки че някои възрастни се опитаха да му помогнат, те не направиха достатъчно и Габриел Фернандес беше трагично убит на 8-годишна възраст. От тогава случаят на Габриел предизвиква гняв и отвращение. Как злоупотребата му остана неразследвана толкова дълго? Какво повече можеха да направят възрастните в живота му, за да спасят уязвимото калифорнийско момче? И как социалните работници могат да направят така, че случилото се с Габриел никога да не се повтори? Това е историята на Габриел Фернандес и ужасяващото малтретиране, на което той открито е страдал от родителите си, преди да умре през май 2013. Роден на 20 февруари 2005 в Паундейл, Калифорния, Габриел Фернандес имаше труден семейен живот от самото начало. Майка му, Паро Фернандес, не искаше друго дете и дори го остави в болницата. Всъщност Паро вече имаше досие за пренебрегване и малтретиране на деца. Една година по-рано Бутлоу съобщава, че роднина е уведомил службите за закрила на детето, казвайки, че Паро бие другият си син. Но нищо не беше направено. Нежелан от майка си, Габриел прекарва голяма част от живота си с чичо си и партньора си. След това по-късно се премества при баба си и дядо си. Но през 2012, въпреки че Паро беше изправена пред обвинения, че е удряла дъщеря си и е пренебрегнала да я нахрани, Паро внезапно настоя, че Габриел не е бил обгрижван правилно от роднините си и че тя иска да си го върне. Според Атлантик, Паро всъщност е приела Габриел обратно, защото е искала да получи социални помощи. Въпреки възраженията на бабата и дядото на Габриел, тя върна момчето в къщата си през октомври 2012. Там Габриел живееше с майка си, нейния приятел Исауро Агире и двама по-големи братя и сестри, 11-годишният Езекиел и 9-годишната Вирджиния. Скоро след това Дженифър Гарсия, учителката на Габриел в първи клас в Сумеруинди Елементари в Паундейл, Калифорния, забелязва, че момчето показва признаци на насилие. Всъщност Габриел дори изподелил за това. Нормално ли е майките да удрят децата си? Той попита Гарсия един ден през октомври 2012. Нормално ли е майка ти да те удря с частта от колана, която има това метално нещо накрая? Нормално ли е да кървиш? След училище този ден Гарсия се обадила на гореща линия за злоупотреба с деца, която я свързала с служителка на име Стефани Родригес. Въпреки че първоначално Гарсия се почувствал спокойна, малтретирането на Габриел Фернандес изглежда продължи. Един ден той дойде в клас с липсващи парчета коса. Друг ден Габриел Фернандес се появи с наранена устна и каза на Гарсия, че майка му го е ударила. И през януари 2013 той се появи с кръгли синини по лицето си и призна на Гарсия, че майка му го е застреляла с пистолет със съчми. Гарсия непрекъснато се обръщаше към Родригес, но служителката каза, че не може да обсъжда подробностите по случая на Габриел. Родригес всъщност беше посетила дома на Фернандес, но Габриел често се отричаше от историите си и Родригес отбеляза, че децата в семейството изглеждат подходящо облечени, видимо здрави и нямат никакви белези или синини. За съжаление, малтретирането му всъщност беше много по-лошо, отколкото Родригес или дори Гарсия изглежда осъзнаваха. През май 2013 майката на Габриел Фернандес и приятелят й пребиват брутално 8-годишното дете до смърт. На 22 май 2013, Паро Фернандес се обади на 911, за да съобщи, че синът и Габриел не диша. Пристигналите парамедици открили момчето с счупени ребра, счупен череп, липсващи зъби и рани от съчми по тялото. Опитах се да почувствам сърцето му, каза гаджето на Паро Фернандес и Сауро Агире, според Хейтлантиси, хвърляйки вината за нараняванията на Габриел върху грубото поведение с по-големия му брат. И нищо не се движи. По-късно стана ясно, че Паро Фернандес и Сауро Агире са измъчвали 8-годишното дете с пистолет с метални съчми, лютив спрей, закачалки и бейсболна бухалка. Габриел Фернандес почина 2 дни по-късно от нараняванията си на 24 май 2013. И тогава, в следващите месеци, шокиращата дълбочина на неговото насилие и хомофобските мотиви на неговите мъчители излязоха наяве.
Атланти си съобщава, че Габриел Фернандес редовно е претърпял жестоко малтретиране от страна на майка си и Агире. Това се е случвало в продължение на 8 месеца. Понякога напъхвали чорап в устата му и връзвали ръцете и глезените му, след което го заключвали в шкаф, който наричаха «купчето». Наричали го гей, вероятно защото преди това е бил отгледан от прачичо гей, наказвали го всеки път, когато го виждали да си играе с кукли, и го принуждавали да носи рокли. Според братята и сестрите на Габриел, Езекиел и Вирджиния, двойката също го накарала да яде много котешки изпражнения, принудила го да бяга от пистолета със съчми и го удряла толкова силно, че той не можел да диша. В допълнение, терапевтът на Габриел съобщи преди смъртта му, че момчето е било принуждавано да прави орален секс с роднина и че е написал бележки, в които казва, че иска да се самоубие. Но въпреки многото предупредителни знаци, той така и не беше спасен. След смъртта на Габриел Фернандес и Паро Фернандес, и Исауро Агире бяха арестувани и обвинени в убийството на момчето. Паро се призна за виновна в убийство първа степен и беше осъдена на доживотен затвор. Искам да кажа, че съжалявам на семейството си за това, което направих, каза Паро Фернандес в съда през 2018, според Олсанелс Тимес. Иска ми се Габриел да е жив. Всеки ден ми се иска да бях направила по-добър избор. Съжалявам за децата си и искам те да знаят, че ги обичам. Съдията обаче не пестееше думи. Според Хеуреп той каза, че смъртта на Габриел е била толкова ужасяваща, че почти би я нарекал анималистична, освен че животните знаят как да се грижат за малките си. Агире също беше признат за виновен в убийство първа степен и беше осъден на смърт. В момента обаче Калифорния е спряла всички смъртни наказания, така че Агире остава в затвора в обозримо бъдеще. Но те не бяха единствените хора, изправени пред последствията от смъртта на Габриел Фернандес. 4 социални работници Стефани Родригес, Патриша Клемент, Кевин Бом и Грегори Мерит бяха обвинени в престъпление за злоупотреба с деца и фалшифициране на публични регистри. Въпреки това, TIME съобщава, че апелативен състав през януари 2020 е решил, че те не трябва да бъдат изправени пред наказателни обвинения. Сега близките на Габриел Фернандес могат само да се надяват, че ужасяващата му смърт не е била напълно напразна. Въпреки че той очевидно се беше промъкнал през пукнатини, ще бъде ли достатъчно? Според Хеуреп няколко малтретирани деца в района на Лос-Анджелис и на други места са били убити в годините след смъртта на Габриел Фернандес. Като такъв, очевидно има още работа за вършене. За съжаление смъртта на Габриел Фернандес беше напълно предотвратима. След като неговият учител уведоми социалните работници за насилието, можеше да се направи нещо. Вместо това малкото момче беше оставено да страда и да умре в ръцете на собственото си семейство, докато град Лос-Анджелис си затваряше очите.